съм Робин. И здравейте хора, аз съм FDM. Малко се забравих. Здравейте хора, аз съм Power. Велики могъщ Power. Така. Днес ще играем Subway Surf. На тази игра ще снимаме. Защото пича FDM няма други. Между другото, ако някой... Робин. Да, първо аз съм аз. Между другото, ако някой не е гледал моя клип с апдейта, който качих с логото на канала ми, с всичкото, с корицата, не съветвам да идете да гледате, защото се получи много яко. Хаштаг SubForSub. Моля ви се. Ако ме обичате, сабскрайбайте се, абонирайте се, харесайте клипчето. Мале. Чилоган. След това съм аз и след това е Power V. Тук Power V е най-младия. Най-младия. Не, бъдикам съм. И какво? Аз съм най-дърти, ама какво да правя? Такъв е живота. Дъртите хора са първи, защото имат нужда от почивка. Не е ли така? Не. Така си е. Виж какво каза FDM. Ти се оправдава с великия могъщ Робин ли? Хора, и от тук нататък и аз ще снимам, ще си дръпна това приложение и на компютър. Ти вече го имаш! Ей, Power V! Знаеш къв ще изгърбя в чупвата? Ще натърча кофичката с Ще капа. ги дръпна и ще снимам на GTA 5, Minecraft и още други игри, които ще участват Робин и Power V. Каза си го. Че си го Аз каза. си гледам. Ари, има 9 ключа, натискай. Не е луд. Така, сега съм аз. Получихме радио. Радио. Една... Ни мърдай телефона, защото се чува така. Да, не се. Аре, ти свърта са праски за корига. Да си сбърна. Така, сега съм аз. Сега е мой ред. Аз съм Power V. Вижте, Пускай само. Чакай. Чакай, бута. Хора, имаме тук едно малко детенце. Това малко дете. Чушки ти би взел. Да, сега лято великден. Той лято свърши. Не, още. Има още малко. И тук съм търчи. Ой, той е един изкуствени ябълки. Не, изкуствени чушки на бършки. Крадец на чушки. Надявам се да гледате този клип. Много як стана. Ей! Искам още едно! Не е честно! Продължавам, не е честно! Не, пристани бе! Пристани бе! Не съм ти правил така, пристани! Аре, пристани! Ама! Ей, така хора, видям сте клип да ме харесава, за да Робин, вие бяхте моите табелки. Табелки! Вие бяхте моите танчета, малки сладки, тук с мен бяха FDM и Power V. О, чакай, имам още! И нямаш още, спираме клипа. Не го спираме! Мой ред е да отварям кутията!